Вие сте с борсовата информация на AgroTV. Аз съм Георги Коситасев. Здравейте! Започналото вчера поскъпване на пшеницата в Чикаго и Париж продължава и днес. Макар че във вторник котировките отчетоха сериозен ръст, те все още остават далеч от най-високите си нива от средата на май. При вчерашната сесия във френската столица хлебното зърно поскъпна с 6 евро и 75 цента до 356 евро и 75 цента за тон, а отвъд океана записа плюс 17 цента и четвърт до 921 и 25 за бушел. По същия начин се развиха нещата и при останалите култури. Царевицата добави 3 евро и половина, респективно 15 цента и четвърт, а цените на маслоданите се покачиха с 2 евро при рапицата и с повече от 33 цента при соята. Причината за поскъпването на пшеницата е в прогнозата на Аграрното ведомство във Вашингтон, според която тази годишната американска реколта ще бъде с 7% по-слаба от миналогодишната. Друг момент е, че през последните няколко дни Алжир закупи 740 000 тона, а Египет 180 000 тона. Освен това, Кайро обяви и нов търг, който трябва да се състои днес. Ето как изглежда ситуацията на борсите в Париж и Чикаго днес към 12.30 часа българско време. Във френската столица септемврийският контракт на хлебното зърно отчете плюс 3 евро и 50 цента до 360 евро и 25 цента за тон. А при декемврийските доставки поскъпването беше с 3 евро и 75 цента до 351 и 75 за тон. Царевицата от августовските доставки се присъедини и добави половин евро до 303 евро и 50 цента за тон. В Чикаго при днешната предборсова търговия юйските доставки на пшеницата записаха плюс 9 цента и половина до 930 и 75 за бушел, а царевицата от същия контракт поскъпна с 3 цента и половина до 7 долара и 63 цента за бушел. Цената на юйския овес се понижи с 5 цента и половина до 624 и 25 за бушел, а при ориза имаше поскъпване с 4 цента до 16 долара и 25 цента за 50 кг. Днес до 12 часа българско време рапицата от августовските доставки в Париж загуби 1 евро до 682 евро и 50 цента за тон, докато юлската соя отвъд океана поскъпна с 11 цента до 1674 и 75 за бушел. С 12 цента до 71 долара и 97 цента за фунт падна цената на соевото масло, а соевото брашно поскъпна с 6 долара и 60 цента до 461 долара и 70 цента за тон. На селскостопанската борса в Ешборн, един тон обезмаслено сухо мляко от августовските доставки струва 2313 евро за тон. Маслото се продава за 7209 евро за тон, а цената на 100 кг от картофите е все така 15 евро и 30 цента. Днес цените на петрола продължават нагоре. До 12.30 часа българско време американският суров нефт добави 39 цента до 112 долара и 41 цента за барел, докато сортът Брент се продаваше за 118 долара и 38 цента, отчитайки плюс 40 цента. Природният газ се продаваше за 6 долара и 80 цента за мегават час, като цената се покачи с 29 цента. Вие гледахте борсовата информация. Приятни минути с нашата програма.